Хора, аз съм Ники Станчев. Днес ще играем Shadow Fight 2 мод. И така, вижте, Бъчър го минах. Но не с вас. Съжалявам, за което. И нека започваме с това. Този епизод ще бъде малко по-кратък. Но когато събера 20 абоната, ще правя чалендж. Пишете в коментарите какъв искате да е чаленджа. Защото аз съм замислил едни много яки бомбони. Ето имат някакви много яки вкусове. Например, кърпички, бръсни чорапи, тучи-фручи. Чалендж. На всеки 20 или на 10 субскрайба, на 10 субскрайба и на 10 харесвания и на 10 абоната ще правя чалендж. На всеки 10 от тези неща, които ги изброих, ще има чалендж. И той път ще съм с камера. Ще бъде вълнуващо. И така. Сега сме дошли тук да бие малко това. Оп. Раз. Ето си бе. Так. Аз дори не го докоснах, видях, че... да бе, верно. Аз си имах отрова. Ето както и сега стана. И така, и отровата го довърши. Сега в момента аз държа чаленджа. Не мога да пусна камера. Чувате ли как пука? И на 10 абоната, и на 10 харесване, и на 10 субскрайба. Ще ви покажа какъв е чалендж. Няма да ви го казвам. Тайна. Impossible, insane. Добре. Така. Лили. Сега да победим Лили. И ако искате да снимам на живо, пишете в коментарите. Ще играем с други хора. Тази игра. Знаете, че има и онлайн версия. Не, тя ще ме победи. Или пък не. Раз. Как? Да бе! Използвам магийка, не е честно. Пак аз не ударих с моята. Нищо, сега ще я победя. Опс. Обичам така правя. Видяхте ли, на мене дори не ми взема хилт. Да ви напомня, абонирайте се за канала ми. Ако искате да има едни бомбони за чалендж. Та магийка според мен е най-яката. Следващия епизод ще ви ги покажа. Те са на една опаковка, вътре са поне 100.
Или 50. 50 са излагал, бе. И всичките ще ги изядем. Ще прочита какви вкусове имат всички бомбони. И мисля, че липсва един, само това е черния. Той е най-гадния. Света. Не в света, просто в такова. Не. Това е много гадно. Лузър. Кой? Защо? Добре, сега това за какво е? Дори... Ногет на ринкот. Да, разбрах. Не трябва да излизам от ринга и трябва да го бия за... И трябва да скачам. Не! Бивам! Не се случва. И аз имам безкрайно... Как се казваше? Безкрайна енергия. Ако искате да снимам на Майнкрафт, пак казвам, пишете в коментарите. Вие само гледате клипчетата. Но просто пишете. Да! Излязах от ринга. Да, бе. Аз бях Ники Станчев и довиждане.